се чувства той след последната ви среща? Новото начало. Щастлив. Новото начало. Усеща новото начало. Иска ново начало с вас. Иска справедливост. Проши му главата на този човек, нещо има проблеми свързани с дома си, но обича и търси начини нещата да се случат с вас. Интуиция проявява, като след пет малко така напипва, нали, да не вземе да обърка нещо, много го страх този път да обърка нещо. Това ви е съдбовно. И той много иска да влезе и да се похвали на всичките си приятели, какво ще се случи, каква идея има, ще ви предложи брак. И преди това иска малко да остане сам, за да всичко да осъзнае. Как точно да го направи, какво да направи. А вие сте много интуитивна жена и вие даже ще го усетите. Въпреки че той стои като, нали, малко в клетка такъв, не се издава, но вие го осъзнавате и вие осъзнавате коренна промяна в него. Ще работите на тези отношения пред обществото, ще се покажат тези отношения, много бързо ще се случат нещата за семейство. Колелото на съдбата от миналата връзка, която ще се възстанови по прекрасен начин. Дай Боже така да бъде. Всеки, който иска да бъде с партньора си, да бъде.